Създаването на учебно-изследователската лаборатория „Културно-историческо наследство“ като младежка група от личности с сходни интереси в областта на хуманитаристиката е предпоставка за развитие на неформално обучение на студентите, бъдещи учители. Участието им в тази общност е на доброволен принцип и се основава на желанието да се опознава, съхранява и популяризира културно-историческото наследство като основа на идентичността. Учебно-изследователската лаборатория „Културно-историческо наследство“ с ръководител доцент доктор Румяна Лебедова и технически сътрудник главен асистент доктор Милен Сапунджиев е създадена през 2013 година по фонд „Научни изследвания“ в филиал Силистра на Русенския университет „Ангел Кънчев“. Нейната цел е да обедини, насърчи и активизира в дейността им студенти от специалност български език и чужд език. Вече 10 години се променя състава на групата, но се запазват характерното за общността и стремежът за приемственост по отношение на целите и задачите. Като студентка имах възможността да се включа към екипа на учебно-изследователската лаборатория „Културно-историческо наследство“ към филиал Силистра на Русенския университет „Ангел Кънчев“. Създаването на лабораторията „Културно-историческо наследство“ ми даде възможността да опозная литературата още по-дълбоко. Имах щастието да бъда част от първата група, която основа инициативата лаборатория „Културно-историческо наследство“. Научната лаборатория е среда, в която човек може да се развива и обогатява по начин, който провокира творческия подход и мислене. Научната лаборатория е среда, в която човек може да се развива и обогатява по един различен начин, който изкарва на преден план творческите идеи, творческия потенциал в всеки един. Също така множеството пътувания, семинари и обучения дават възможност за практическо приложение на знанията и също така остават незабравими спомени, създават една прекрасна общност, която остава за винаги. Учебно-изследователската лаборатория има два аспекта на реализация. Като технически оборудвано пространство с иновативни образователни средства, което е предпоставка за иницииране и осъществяване на различни идеи и проекти, свързани с културно-историческото наследство, и като младежка изследователска група, в която са включени студенти с стремеж към по-активна научно-изследователска и творческа дейност, с подчертан интерес към културно-историческото наследство и неговото опазване и популяризиране. Създадената работна група се ангажира с различни инициативи, които формират и развиват у студентите редица практически умения – работа в екип, проучвателска дейност, боравене с автентичен материал, стремеж към научно изясняване на фактите, развитие на критическо мислене, създаване на научен текст, презентиране на постигнатите резултати, обществена активност. Тези умения са приложими в реализирането на конкретните им задължения, както и изключително полезни в подготовката им за бъдещи учители. Голяма част от изявите се провеждат в партньорство с различни културни и образователни институции, които биха могли да бъдат и възможни работодатели на студентите. При осъществяване дейностите на учебно-изследователската лаборатория „Културно-историческо наследство“, в зависимост от спецификата им, се прилагат различни подходи и методи, които развиват критическо мислене. За самата научно-изследователска лаборатория, наистина, докато аз бях студент, направихме много. Това бяха литературни четения, това бяха семинари, това бяха срещи с хора. Наистина обогатява и има смисъл не само в университета, но и в училищата. Радвам се, че съм бил част и винаги бих подкрепил и винаги бих помогнал с каквото мога. И специални благодарности към доцент Лебедова, че ни даде възможността да бъдем част от тази научно-изследователска лаборатория. Изключително полезно беше за мен
включването ми във всяка една от дейностите, като това са участие в семинари, създаване на паметни листи, екскурзии до родните места на различни исторически личности, писатели. Също така съвместната ни дейност с екипа на учебно-изследователската лаборатория допринесе много за бъдещата ми реализация като учител. За мен лично участието ми даде нови приятели, нови преживявания и нов поглед върху литературата. Неформалното образование определено има своето място в обучителния процес. Множеството семинари, обучения, пътувания дават възможност за практическо приложение на знанията и също така създават изключително приятни спомени и една общност, в която човек единствено може да бъде обогатен и която остава спомен за цял живот. Критическото мислене е многоаспектен процес, в който се съвместяват интелектуална и творческа дейност и има продуктивна същност. То провокира активното учене и личностната изява на младите хора. Като ключов образователен концепт, критическото мислене цели модернизиране на образователната система чрез постигането на практически резултати, засилена интердисциплинарност, формиране на умения за диалогичност, екипна работа и решаване на проблеми. Критическото мислене може да се използва във всички сфери на образованието, но в голяма степен то е приложимо в литературното образование. Като филолози и бъдещи преподаватели по литература, студентите се запознават с живота и творчеството на автори, които създават облика на националната култура и определят мястото ѝ в контекста на европейската. Те проучват и анализират факти, свързани с обществената и творческата дейност, и ги осмислят в контекста на съвременния дискурс, при което прилагат критическо мислене. Критическото мислене има оценъчен характер, поради което то може да утвърждава или да опровергава, в зависимост от субективната гледна точка, обусловена от моралните и от естетическите ценности. В този смисъл е предпоставка за научно-изследователска и творческа дейност на младите хора, която се изразява в следните резултати. Проведени семинари във връзка с годишнини на именити автори или творби. Създаване в хартиен и електронен вариант на паметни листи, представени чрез мултимедийни презентации пред обществеността по повод бележити културни и исторически събития. Участие с доклади в студентската и докторантска научна сесия по време на пролетните празници на науката, голяма част от които прерастват в дипломни работи. Създаването на паметни листи във връзка с определена годишнина, част от българската литература и история, ми помага много в работата ми, тъй като тази година с нашите ученици решихме да отбележим 125 години от рождението на писателя Димитър Талев. Приложих същия начин на работа, с който съм работила и тук в учебно-изследователската лаборатория. Дигитализирането е един от най-актуалните методи за съхраняване и популяризиране на обекти от културно-историческото наследство в световен мащаб. Чрез него се увеличават възможностите за достъп до ценна информация от по-голям брой хора и става възможна употребата на информационни източници, които са непостижими в реално време поради пространствена отдалеченост, степен на архаичност, ценностна значимост, ниво на консервационна защита. Развитието на дигиталните умения на младите хора е проекция на стремежа да се развиват практическите им умения посредством учене чрез правене. Израз на това е дигитализирането на материали, които са библиографска рядкост или са подложени на ерозия от времето,
както и създаването на филми и изложби по определени теми или за определени обекти, свързани с културно-историческото наследство. При този метод се преплитат различен тип дейности – изследователска, аналитична, творческа, комуникативна. За образованието и развитието на младите хора допринася и това, че се съчетават филологически и технологични умения, което прави заниманията им интерактивни. Чрез дигитализацията на културно-исторически обекти се осъществява взаимодействие между различни културни и образователни институции и се реализират съвместни проекти на студентите с библиотеки, музеи, архиви, галерии. Дигитализира се културна и институционална документация. След събирателска и изследователска дейност Държавен архив Силистра, Исторически музей Силистра и в регионалните библиотеки на Силистра, Русе, Добрич, Шумен, студентите издириха, систематизираха и дигитализираха документацията, свързана с 130-годишната история на педагогическото образование в Силистра. Създаване на дигитален архив на статии от местния и националния печат, свързани с темата за педагогическото образование в Силистра. Създаване на изложбени кътове изложби, две от които посветени на педагогическото образование в Силистра. Европейския дух в образователното дело на Силистра 1878-1913 година и началото на добри традиции 50 години от откриване на полувисшия педагогически институт в Силистра. За историята на педагогическото образование в Силистра бе създаден и филм в две части, работата по който беше представена в доклад «Ученето чрез правене, насърчаване на изследователския интерес и творческата изява на студентите» с автори Румяна Лебедова и Милен Сапунджиев, представен на 15-та годишна международна конференция за образование, изследвания и иновации в Севиля, Испания през ноември 2022 година. Екип на учебно-изследователската лаборатория създаде филм и календар с авторски снимки за Сребърна, природен обект на ЮНЕСКО в България, по повод нейните 3 годишнини през 2023 година. Филмите бяха представени на 6-то и 7-то младежко иновативно експо в Русенския университет. Неформалното образование предлага по-голяма свобода при избор на информационни източници и образователни стратегии, поради което посещението на културни обекти, работата в музеи, галерии, библиотеки и архиви, срещата и съвместната изследователска дейност с учени и носители на родовата памет са възможност младите хора да се докоснат до автентичното и да общуват без посредници с културно-историческото наследство. И също така мога да кажа, че неформалното образование определено има своето място в обучителния процес, тъй като дава един друг поглед и едно друго пречупване и приложение на знанията, което просто няма как да се случи в класната стая, така че силно препоръчвам на всеки един да се включи. В настоящата ми работа с учениците прилагам много от наученото, като при задаване на проектна дейност заимствам от това, което съм правила и аз като част от учебната изследователска лаборатория културно-историческо наследство. За мен неформалното обучение винаги е било една идея на по-високо ниво от обикновеното ни обучение, тъй като там хората са по-освободени, по-разкрепостени, по-вдъхновени, по-артистични и могат да дадат повече от себе си. Със сигурност ме е обогатило и ми е помогнало много в работата ми и бих продължил с такъв тип обучение и занапред да го прилагам сред моите ученици, тъй като знам, че това би ги направило по-мислещи и по-можещи. Формирането на културни, социални и граждански компетентности и способност знанията да се прилагат практически в реални житейски ситуации се реализират чрез участие в обществени събития,
работа на терен, развитие на културен туризъм. Посредством посещение на археологически, исторически и културни обекти, свързани с материалното наследство, и чрез участие в изложби, фестивали, възстановки на обичаи и традиции, младите хора опознават в непосредствено онова, което формира националната идентичност. Познанията, придобити чрез пряко участие или докосване до автентичното, въздействат рационално, но и емоционално и формират ценностна система, която се базира на толерантност при съотнасяне на локалното и универсалното. Разнообразните дейности, които често студентите сами инициират, дават възможност да се разчупят конвенционалните модели на обучение, да се стимулират креативност и гражданска активност. Като се включват в дейности с различна степен на ангажираност и според личните си интереси, младите хора развиват с по-голям интензитет своя интелектуален и творчески потенциал и се подготвят чрез редица практически дейности за бъдещата си професионална реализация.